Warga Bulgaria ketakutan setelah Iran mengancam negaranya bakal menjadi sasaran rudal gara-gara membantu militer Amerika Serikat. Pos perbatasan dijaga ketat oleh personel militer pada Kamis, 20 Agustus 2026. Wali Kota Rosen Rusev mengatakan bahwa pengawasan di wilayahnya diperketat. Bahkan warga desa mulai menghentikan orang-orang asing yang melintas untuk kemudian ditanyai terkait tujuan mereka. Peningkatan keamanan itu dilakukan setelah sebelumnya Iran menegaskan bakal memperluas perang hingga ke Eropa termasuk menyasar Bulgaria. Bulgaria dibidik Iran lantaran negara tersebut mengizinkan pangkalan militernya dipakai AS dalam melancarkan operasi di Timur Tengah. Хората притесняват се, може би всеки сам по-отделно, както и преди това казах, няма организирани действия, протестни такива, никой не е споделил кой повече, кой по-малко се притеснява. Всеки сам за себе си може би изпитва доза притеснение, но се надява, че това е спекулация за изостряне на напрежението между държавите, дано не се стига до там да имат действително военен конфликт на територията на България. Са отдръпнали или не се страхуват да купуват имоти в нашото село, забелязва се търсене. Не го приемат много насериозно това, което се случва. Може би свикнаха с мисълта, защото вече повече от месец е тая тема и се надяват всичко да премине до края на септември месец и да няма действително инцидент. Ние с самолетите сме свикнали в първите дни, обръщах внимание на малко по-различния шум от големите самолети, но сега дори да минат не съм обръщал лично аз внимание на кой прилита и на къде отива. Виждам ги, да, забелязват се. Хората даже напоследък започнахме да се поздравяме визуално и ние също хора дават дежурства. Познаваме се вече поне визуално с хората. Чувал съм обаче от наши жители, че били спрени в покрайнините на селото, питани са на къде отиват, при кого и така нататък, така че някакъв контрол се осъществява. Ето е Балканската, е през Ямбол.